Добре, идеално. Банан, девети. Как се метна това просто? Това си майка. Това не беше верно! Това беше негов играч зет го ритна! Не беше верно просто! Гледай вътре в центъра, че главата е сериозна. ПФС престъпник. Аз знам, че е ваша, ама води ме. Защо да не я забавя малко. Нищо. Може бе, печелиме тъч. Абе, горе колко е резултата, бе? Не, ракията и мисирите. И мисири. Браво, Жоро! Да поемеш аплодисментите. Краси, че идеш гол бат, иначе не е интересно. От терена. Искате ли се влечем така, ама само по тако? Айде да се влечеме. На мен ми е студено, не знам да. Топ адреналин ще се стопли, бе. Ще се смъкне единия карт. Жоре, повече тично. Браво, Енасан, браво. Ето банката. Браво. Това е. Браво! Ех, майка да. Отзад! Обратно това! Има време, тия ще се пречупат, бе. Ние трябва да ги биеме с още 5. Браво, Валерка! Браво! Валерка, вече забравихме. Той продължа ли в форума да вика, че не играе добре и слабо? Ами след последния матч пак... момчета, такова. А те колко тогава един гол ни вкараха или нещо такова? Той е толкова изводил. Той малко повече характер вътре и няма и един гол. Да, седмо риба. Не, аз не съм тичал, просто не мога да се намеря с това. Направо какво? Ел при мене, бе. Браво, Сена! Сена се стрима на гърба, брат. Добре, нищо. Айде, хората! Абе, тия ракията се разиграха, бе, брат. Те са били в преиграването.
Свирни фаул, бе! Фаул срещу вратаря, бе! Какъв фъгбол е фаул срещу вратаря, бе, брат? Съдята нещо много свири в едната посока. Това много несериозно, бе. Давай. То явно е вратар нещо такова и си е обул такова. Ей, крак! Не е такова дънки не. Връщай! Халат не е дошъл. Човек какво нещо показва. Не го е срам да покажа, че има пижама, нали? Идва отзад! Сам! Идва! Аз му казах сам, нали? По-трябва да дадем според, че се връщаме. Фак! Добре, идеално! Да продължава с утре. Ето го ванката. Сели ли мач записваш? Да. Къде ще го качиш после? В Google, мисля, в Google видеото, деца. С... Това име, Клуб F1 или Манчестър, нещо такова. Отзад сам! Здрасти. Как се? Бива. Браво, Толи! Браво, Ванка! Не. Връщай! Браво, Толи! Сам, бутай я! Бидон за приятели, иначе бидон. Пробвай я! Браво, Теси, браво! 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 Абе, коя минута е това, бе? 8. Бананче! Ники. А? Ники няма сега. Двама играеш, момче. Двамата си ги пас. Това той така се помни тогава. И той го аре бе! Пати паляка, брат. Малих тренировки попада, бе. Само той пада като... До края, супер! Донеси! Не, другия доктор. Това заедно ще видим. Докторе! Ей! Да, бе, то са минали, аз това като бъдем толкова минали. Дай им още 5 минути. Аз си загрявам тук. Ти като те гледам си изкасал да загряваш, бате. Бате, къде да разтичаш? Стадион имаш тук. Ти лути си, бе. Леле, аз ще ти еба майката с тебе. Контузих. Бате с коляно в хълбука. Каза да загрявам, бате. Как
Опа, тук Жоре. Честит рожден ден! Жоре! Ванка, стъпило на врата! Или с токчето. А как ще? Да, моето хубаво дух, бати води до душно време. Ти му отмита пак. Вдъхна, Аре, дай картони пъти, бе! Абе, там са трима при Иван, бе! Абе, мухте, бе! Тя мържи. Значи, телата мържи да наритиш. Не. Вижи. Бегат като мен. Аз не съм те видял, бе! Върни! Браво! Малко повече да го ниме. Сам! Как да те видя? Браво, Иван! Марио, 2 минути, Марио! Моя да, бе. Марио, 2 минути, Марио! Не, аз спомня ако Нищо, браво, Тонка. някой от тях е по-делен да говори. Абе, махнете, бе! Толка! Само, че да направиш така, като направиш така, за да мога да се питаш, защото не ще малко кофти, ако своята е така. Не бе, виж едната така. Не, махни се. Виж едната така, другата така. Да, защото го направят е така, бата, ще рекли кофти представено. Да, бе, то може и така заедно. Може и да кажа. Да, я стойта. Тръпни се, Явно обаче бърко карат аз не съм си сетнал. Това е много важно, бата. Виждам, снимай го, бе. А след това кои си, имаш ли идея? Не. Аз не си спомням на кой от двата мача съм се писал. Един той, който е дошил, помни. Сам! Ива! Там е средство Борово. Браво, бе, банане! Браво, Топи! Чакай, много с такова се прав. Цей, той замръзнал човек, той докато пусне антифриза да хода да размрази сместа. Браво, Жоре, браво, велик! Не, вече кака ще му викам, бе? А? Кака вече ще му викам? Кака? Валя, Браво ли? Валя, аз звучи се едно. Валя. Браво, Тонка! Браво, Жош. С лай или с... Без атом. Ри. Ау. Бата, си нещо по-красиво, бе. Ще види как ще го вкарам. По-красиво, бата, каза. Добре. Пенките. Браво, Ванка, наша!
Потника само, потника. Не, тениската бака. Тениската му. Не, после още да се разменете така. Браво, трети. Аре, кака. Ние постигнахме. Се паметяваш ли за това Това е второ влизане отзад! Второ влизане отзад е това! За формулата сте! За формулата сте! Колко са 1-0? 5-1 вече. Просто ги смазахме психически. Дима съпротивление. Това е единственото съпротивление, което сме срещали до сега, май. А срещу нас? Да, и срещу вас ти казвам. Точно това е. Тук резултата е 5-1. Ние сме играли срещу вас. Прекрасно. Ама не знаете, ние... Не мога да се покажа. Браво, бе, Доки! Марин или Марио? Защото Хуляно то ще трябва да почием още 10 дена. Да, така бъди готов за нас. Аз знам къде пари. Аз ще го бронирам до тогава. Не го стряскай, бе. Един вика без фал, другия така. Ама като ширите отзад, поне да си поеме последствията след това. Браво! Браво! Браво, Валери! Валери, това че във форма. Валери, Soul Taker. Ние имаме двама вратари, No Need for Soul и Soul Taker. А? И съди, целият отбор вратари съди, брат. Браво, Ванка! Какво е ли? Какво е направил? То ли дете е записан като вратар, има най-много голове в нашия отбор. Да. Грибов, вече тотално резерва ли сте го? Не, той просто не идва. Се опитам да го привлекам при нас. Нямаме вратар в момента. След като не му се идва и загубил и мотивация. Да. Той знам, че е по-привързан наистина към F1, ама поне Да, при нас с тия 4 вратари, дето имаме. Аре, Толи! Изяж го! Да, аз къв гол ще посметна първо време. Охо! Там идват някакви наши. С кой играете днеска, Бобка? Трябва да остане да гледаме, да видим какво ще стане. Дали ще ни биете рекорда. 20 на 1. Цял гол са ви прокарали? Не, той...
После вратарчето цяла седмица се извиняваше как може той да е единствения вратар, на който Берое да са вкарали гол. Това беше първият гол на Берое срещу нас. И след това се отпушиха и почнаха да вкарват. Сигурен ли си? Да. Играй се в този си. Май топка ли, нека? Говорите за левия крак, Топка? Как скачате? Дългия. Как? Минчо с четвърта. Не Мунчо. Не Мунчо. Мунчо. Се науча, бе? Място на банана. Мин Форти. Ти 4 месеца да играеш. След това не морите до края на сезона. Ние добре, че вашия матч е в края. Ще мога да поиграят доволно така. Банана. Па не се знае, може за купата да се... А, не, ние сме в една урна май с вас. Не, стриптиз не е нужен. В трета ли? Ние сме в... ние сме в трета, май. А, не, ние сме във втора, да, точно така. Стрижка, добър ден. Здрасти. Не бързите, бе. Какво сте направил тук? Ето това. Има да си държат. Не помня. Виж оставят текста, че сме най-добри. МГ. МГ, да. М.Г му е това, май. Връщай! То сега няма да говориш, то много готово. Смяна! Ей! Никой от нашото написател кое няма право се обажда, само от тяхното има право. Не, при 5-1 нормално е да те боли и да се обаждаш и всичко, братче. Нека се обажда. Те ще се обаждат, ние си вкарваме, така става ли? Айде мавка! Без фаул! Без фаул! Здраво, Борко, здраво! Отзад! Съдята, гледай толкова прави на вратара, бе, брат! Мавка, твоя! Гледайте ги тея, бе, брат! Не, бе, луди, млади, изнервени, няма проблеми. Те добре, че Ванката си държа нервите. Аре, дай един картон, де! Не е срещу
лоши вратар, но това е една свирка. Много трудно се върши хора. Трябва да ни правят финален. Ще правя става. А така, лака! Браво, Марио! Обърни се, обърни се. Който бъде един човек, не, поне да правят нещо седи с Май някаква тема така разчикнах да ни трябваше. Мавка! Браво, Мавка! Нищо! Нищо! Страшно. Да има майка. По този матч Реал в Ювентус ще взема колко разполага съм служил вчера с това Само един мач беше. Вчера мачите Юнайтед наследиха с кукурията да удари Джак. Добре, че Марко беше на Юнайтед. Къде ни беше коефициентите, да се не да викам за Манчестър Юнайтед. Това е 5 номер, нали? 5 номер. Новия друг. Суарес. Що е другия? И другия не знаеш кой. Той играл две контроли, той го гани нищо. А това 5 номер не ми харесва. Какъв беше то фин, бе? Той с опорния крак ги бие. Трябваше да го муша между кратите. Дай топка! Браво! Да си биеш любимия от Бога, това е най-гадно. Но виж как ти играеш с Место Смит. Има ли кафе? Аз сега да седа да гледам къде ги няма. На мен ми посиняха и не ми паднаха, което е много добре. Мен единия ми е син, а то бате е нищо. Нема го. Дай топката, малко. Линията гледай! Линията гледай! Браво, Валерка! Още един матч. Гони го до края. Браво, Борко! Какво правиш, бе? Болен спин. Не искам да знам да е яко. Всички откриха добри и на мен откриха трипет. Вика, гато, дай го махме този трипет. Колко време трябва да говорим? Корез да клака някой. Бори се, бе! А така!
Кое бе? Ой, Янки! Ой! Браво, Илия! Аре, бе! Браво, момчета! Страшни, браво! Червените дяволи не знаят къде са. Малко сте! Вчера Бог ги изненадва неприятно. Много, аз много доволен вчера. И Арсенал биха, дърпаме с 3 точки, екстра сме. Сам! Марио, прави. Падни не, какво е? По-точно беше играта, аз ще Ай, вика. Тони! Вика, голям мач, вика направим срещу тези скарчи. Много голям мач. Стая едно не тя. Се да пият, брат, да ми Всеки се наредете! Тия не мръднаха, брат. Поне в гъза да беше оцелен, да. Губени точки, това равни Една от червените, една от сините. Красия, купата, като се изтегли веднага ли се почва или изчакаме да свърши сезона? Кое е това? Купата. Не, като свърши сезона са. Девата пак. Страшен гол, браво! Браво! Е, 5, ама са 5, нали? Вашите са 2. Колко има? Че да диги краката и играй. И так колко има? 2 минути. А ние имаме и повече точни пасове, май. Не са 2. 26-та минута са. Казвам и 2 минути. Не, виж 26. Не бе, това остава 20. А, 33, да, точно така. Отзад, мак. Всеки матч не Тони има най-култовата. Толи се излигави, тая трябваше да го лъзи. Изложи го, бе, Тони! Това е честен човек, бе. Аз ще да мина вратари да И такива ги правят, такива ги правят. Аз за първа крана се теми с сочен брат, никой не се иска да иска. най-добре, че Делегата, бегат в терена.
Много се хлъзга тази топка и аз покрай нея. Ние питахме, ама Тони каза, че се отказал.